наблюдение. Той е на финландския композитор Эйно Джохани Раутавара. Той така сред музикалните среди, особено сред композиторските среди, е известен като един от много интересните композитори на 20 век. Всъщност съвсем доскоро, до миналата година, можехме да кажем, че той е съвременен композитор. Той почина 2016 година. Като това произведение специално има някои така автобиографични бележки, просто може да бъде съотнесено към самия живот на Раутавара. Отделните части са отделни градове, където той е учил и работил. Като съответно първата част е наименувана за мястото, с което той е учил с Арон Копланд, един от американските майстори в композицията. След това втората част се казва Аскона, това е друго място, в което той е учил с други преподаватели. Третата част, Райна Гасе, е именувана на адреса, на който е живял Раутавара в Виена. А четвъртата носи името на адреса, на който той е живял в Ню Йорк. Така че той освен това е пътувал в много градове. Изобщо имал е възможност да изпита влияние на различни култури, както предполагам може да се усети, може да се види, че и в неговия стил така има различни влияния на течения композиционни в 20 век. Последното, което мога да кажа, е, че всъщност това изпълнение за България ще бъде премиера. Вече самата премиера е била изпълнена отново от Йоанна Русева в Виена. Така че имаме на лице изпълнител, който... Само ще добавя, произведението е написано специално по поръка на Мидори, която е била любимата изпълнителка на Раутавара. И само за третата част, за Райна Агасе, там, това е адреса на един малък дворец, само да добавя, където той е живял. Да, всъщност. И аз изпълних премиерата в Виена в края на ноември миналата година в Музикферайн. Много беше така тъжно, защото той, Раутавара, бе поканен, но почина 6 месеца преди премиерата и не можа да дойде. Но иначе щяхме да се радваме на неговото присъствие. И така. Да, произведението, надявам се, ще забележите, е доста интересно. Оттам нататък мисля, че най-добре е да оставим музиката да говори. Тъй като то е доста дълго, ще ми трябва малко време да поставя всички части от партитурата върху пианото. Thank you.
Thank you.
защото